медали, се спаси. Културната област искахме този път, а това е и целта на всички бългийски дни, да превърнем дните в бългийско-български дни. Искаме да подпомогнем връзките между бългийската общност, установена тук, както бългийците, които живеят в България, така и бългийските компании. Да стимулираме връзките между българите и бългийската общност. Това беше основната ни идея, когато организирахме концерта. Става дума за концерт на Ча и Тима. Ча Линбергер, който е от ромски произход, изпълнител на Джипси Джаз, наследник на Джанго Рейнхард и неговото трио, заедно с госпожа Тима Недялкова, певица, много известна както в България, така и в Белгия.